И здравейте хора, днес с Дани ще играем на криеница и той отива да се скрие и ние трябва да го намерим. И 3, 2, 1. Изчезна малко по-рано, ма както и да е. Има още 10 секунди. И тогава вижте каква чаша има. Просто готен. И едно, айде да ходиме. Маля, трябваше да сложа нощното виждане на филтър. Тук е тъмница. Добре. Колкото знам от видеята ни, той сега ще ни сплаши. Няма да ти се получи, бе. Хора, нищо не виждате, нали? Ще ви се светна малко. Няма го. То в банята, то е малко. Няма как да се види, ако има някой. То ще се види. Значи остава да е тук. What? Хора, и тук не е. Къде се е скрил, бе? Е, тук да не е. Трепя.